Уважаеми зрители, намираме се в Алкомет АД. Затова благодаря за домакинството да сме тук. Идеята е да направим интервю с господин Фикрет Индже, на когото благодаря за това, че ни посрещне и отдели от времето си за това интервю. Здравейте, господин Индже. Здравейте. Благодаря ви, че ни посрещате в Алкомет. Аз съм благодаря. Да, ти. Да. Прекрасно. Как сте? Добре сам. Добре, много добре. Формалният повод да правим това интервю с вас е това, че бяхте удостоен с най-високото почетно звание – ключът на град Шумен. Какво означава за вас това? Чок, бих ми шереф. За мен е голяма чест. Гордея се. Щастлив съм, че шуменци решиха, че заслужавам тази награда. Може ли да върнем времето назад в спомените ви и да стигнем до момента, до който решихте да дойдете в Шумен, да дойдете в България и да развивате бизнес тук? Защо? Как се случи това? Дълга е предисторията. Аз съм в България от 34 години. Първоначално работех в София, след това по препоръки и предложения на мои приятели от Шумен стигнах до вашия град. И в тази връзка искам да спомена един мой много близък приятел, който загубихме. Имам предвид Пенчо Захариев. С него се запознахме през първите години на моето пребиваване в България. Той беше човека, който ме убеди, че Шумен е едно сигурно място и добро място за бизнес, където бих се чувствал добре работейки. Така че в тази връзка сега се сещам за него. Той е бил прав. Аз наистина се чувствам много щастлив в Шумен. След като се огледам, голяма част от моите приятели, които бях създал като приятелство, тогава вече не са сред живите. Но такъв е живота. Има и добро, има и лошо. А как ви посрещнаха тогава шуменци? Спомняте ли си, като дойдохте в началото? Много добре си спомням. Имаше сред шуменци и такива, които ме посрещнаха много добре. Имаше и такива, които не бяха много доволни от моето идване, което е съвсем нормално, защото те не ме познаваха. Тогава беше времето на прехода. Хората бяха доста несигурни в бъдещето. Нямаха вяра в бъдещето, така че в едно такова време е било съвсем нормално да е имало и добро посрещане и малко резервирано такова. А вие имахте ли вяра в бъдещето? Да, аз вярвах. Аз определено съм човек, който се мотивира от трудностите. От това със сигурност се личи и при все, че аз лично не познавам шуменец, който не говори за вас с уважение и с огромен респект за всичко, което сте направил и в бизнеса, а и изобщо за града и местната общност. И каква е формулата, господин Индже, за един успешен бизнес? Просто да мислите само единствено за предприятието, за фирмата или наистина с лице към местната общност, към хората от града, от областта? Това, в което аз вярвам, че успя да го обобщиш във въпроса си. Бизнесът, успешният бизнес не е само работата. Успешният бизнес включва и това и да се грижиш и за града, в който работиш. Така че аз силно вярвам, че за да бъдеш успешен, трябва да работиш добре и да се грижиш за хората около себе си добре. Моя професионален живот започна в Турция на позиции първоначално инженерни, след това ръководни във водещи предприятия в Турция. Така натрупах опит, след което реших да започна частния си бизнес. Частният ми бизнес ме доведе в България, доведе ме и в Украина. В началото, ако за мен финансите са били водещи и съм считал, че печеленето на нови капитали е най-важното в бизнеса, впоследствие ми беше вече ясно, че по-важно от това да печелиш е в какво след това инвестираш и на кого и как помагаш. Никога не съм обичал думата помощ, подпомагане. За мен това е социална отговорност, която всеки един от нас трябва да носи в себе си и каквото може от неговата позиция да прави, за да помага на обществото, в което живее. Както споделих преди да започна частния си бизнес, аз работех в много големи предприятия, които бяха за мен много добър пример. Там видях какво означава социална отговорност към обществото и всичко, което съм видял, се помъчих да принеса тук в моята работа. Доколко съм бил успешен, не мога да кажа. Резултатите говорят сами за себе си, така че със сигурност е много успешен, но много от нещата сигурно не са, то няма и как да бъдат ясни за хората от града. Кои са били най-трудните ви моменти по пътя към успеха? Първоначалният ми бизнес беше с търговия на метали. Първите години в България всъщност се занимавах с това. Изнасях метали към Турция, Гърция. Метал, който се изнасяше от Кремиковци по това време. Първите години на търговия е ясно, че са били доста по-лесни като бизнес за мене. След това дойдоха по-трудните години. Годините, в които започна приватизацията на големите предприятия в България. Определено мога да кажа, че това беше доста труден период за мен. Период, в който трябваше да
се вземат най-трудните решения. Но аз бях с намерение да остана и да работя тук и мисля, че взех правилните решения. Тогава стартирахме с приватизирането на Шуменско пиво, предприятие, което и досега е в сърцето ми. Мога да кажа, че изключително трудно ми бе да се разделя с него. Тогава, когато се наложи да закупим всички акции на Алкомет. Тогава се разделих с Шуменско пиво, но още го нося в сърцето си. Сега, когато се върна назад, мисля, че съм взел много правилно решение. За да бъда мажоритарен собственик на Алкомет, трябваше да го направя. Но мен ме радва и факта, че оставих Шуменско пиво в добри ръце. Сегашният собственик управлява пивоварния завод много добре. Как ви се иска да изглежда Алкомет след примерно 10 години и на какво се дължи това, че е една от най-успешните български компании? Аз от малък много мечтая. В началото, когато мина приватизационния период, Алкомет беше компания, която продаваше само на местния пазар, само на българския пазар. Освен в България, мисля, че имаше продажби за Русия в малки количества. Тогава желанието ми беше да превърна това предприятие, познато в Европа, изнасящо към европейските държави на средно ниво. Целта ни ми беше най-високата, но силно вярвах, че ще успея и успяхме да доведем предприятието до такива успехи. Тук е момента да благодаря на всички колеги, които работят в Алкомет, колегите, с които сме се разделили, колегите, които напуснаха този свят. Всички те допринесоха за успеха на нашето предприятие. Много им благодаря. С по-голяма част от колегите, с които започнахме да работим, продължаваме да работим до днес. Аз съм такъв по характер, че не мога да се разделям с хората. Много ми е трудно да се разделям с хора, с които съм работил добре. Така че всичко възможно правя да ги задържа около себе си. Продължавам да работя и днес с тях. Същото мога да кажа и за екипа си в Турция. Секретарката, която работи в Истанбулския офис, е с мен от 30 години. Шофьорът е с мен от 25 години. Така че всички мои служители аз работя дългосрочно. Същото важи и за колегите ми в Шумен. Това, което казах за колегите ми в Турция. Аз съм много щастлив да работя с хората, на които съм се доверил. Особено се надявам и те да са щастливи, работейки с мен. Втората част от въпроса, който зададох ти относно бъдещите планове за развитие на фирмата, определено те са в посока вече от това средно ниво, което сме достигнали, да превърна Алкомет в компания от световен мащаб. Всички днес познават в Европа нашата компания, но както казах аз, искам да бъде позната и в останалите континенти в света. Започнахме да продаваме вече към Америка. Нашето желание е вече да се разширим към Африка и Азия, така че наистина да станем едно познато в света предприятие. Дебело искам да подчертая факта, че всички, които са около нас и познават нашия бизнес, знаят това. Нашата печалба изцяло се влага като нови инвестиции в предприятието. Нищо не отива в друга посока, в друг бизнес. Това, което сме спечелили, тук се връща обратно като инвестиция в завода. Това се дължи на добрия мениджмънт, на вас като добър управленец, но ние ви познаваме в тази ви светлина най-вече. Но какъв е Фикретин Джей извън офиса, извън фирмата, в свободното си време? Както казах по-рано, аз съм един голям мечтател. Много обичам да пътувам, много обичам да посещавам различни места на света. Въпреки, че нямам много време за това и не мога да го отделям. Но не съм човек, който търси лукса и недостъпните места. За мен е по-важно да се срещам с стойностни хора и да посещавам интересни места по целия свят. Какъв съвет бихте дали на някой, който тепърва прохожда в бизнеса, в професионалното си развитие? Как да успее? Първо трябва да бъдат много прозрачни и чисти в намеренията си. Разбира се, в основата на бизнеса е това да се печелят пари. Всеки иска да печели пари, но този бизнес винаги трябва да бъде много порядъчен и да не е за сметка и на гърба на някого. Освен, че трябва да бъдат много честни в бизнеса, който правят, трябва да бъдат и много работливи. Трябва да имат отношение към обществото, към околната среда. Аз много обичам младите хора и ги насърчавам във всичко, което те могат да правят. Тази година навършвам 75 години и от тези си години казвам, ако можех да върна времето назад. Какво е за вас Шумен? Какво ви харесва в града и какво не ви харесва? Шумен е един малък град с много добра локация. Един тих и спокоен град, което всъщност най-много обичам. Обичам хората на Шумен, обичам природата на Шумен, обичам да бъда в този град. Ако някой ви попита какво трябва да се промени, за да може бизнесът в България да се развива по-успешно, каква е рецептата? Какво трябва да се промени, за да е по-лесно за бизнесмените?
Със сигурност има много условия, които могат да бъдат подобрени за инвеститорите в България. Но ако трябва, по-обобщено да отговоря, България определено е държава, която е удачна за нови инвеститори. 10 години от моя живот посветих и на това да бъда председател на Камарата за българо-турски бизнес. И от тази си позиция и опита, който натрупах, определено мога да кажа, че България е страна, в която има добри условия за чужди инвеститори. Първите години определено предлагаха по-ниско платена работна ръка. Нисък данък, той и сега продължава да бъде много нисък. 10% данък е много ниска цифра. Това бяха водещите условия, които успяха да привлекат инвеститори в България. Нещата обаче се променят и ние всички трябва да правим каквото зависи от нас, за да повишаваме нивото на управляване от нас бизнес, да работим с високи технологии и да направим България по-развита държава. Може би каквото от мен зависи, продължавам да давам на града, но искам да кажа, че и много взех от Шумен и шуменци. Много съм благодарен за всичко, с което Шумен ме удостои. Звания и почести. Много съм благодарен, че шуменци ме посочиха за почетен гражданин на града. Това, че съм и в настоятелството на Шуменския университет епископ Константин Преславски, освен това ме удостоиха и със званието доктор хонорис кауза, за всичко това съм благодарен на шуменци. И всичко това аз се гордея и показвам на моите внуци. Не мога да говоря от името на шуменци, но ние сме ви благодарни, господин Инджес, за всичко, което правите и вие и екипът ви. И на финала на нашия разговор, вие сте носител на ключа на града. Коя врата ще отключите с ключа на Шумен? Всъщност аз приемам този ключ като благодарност за това, че съм докоснал много сърца на шуменци. По-скоро съм отключил тяхното уважение и любов. С този ключ ще продължа да правя същото. Ще продължа да допренасям за доброто на шуменци и да отключвам нови сърца. Благодаря ви. Аз благодаря много. Благодаря. Благодаря на господин Фикрет Инджее за това, че ни посрещна и отдели от времето си за това интервю за нашето предаване.